Здравейте, вие сте с Богослав Шоу, а аз съм вашия водещ Боги Бейков. Или ако гледате това в бъдещето, аз бях Боги Бейков преди да умра от пневмония. Ние сме тук в този красив град Велико Търново. Ето вижте, това е Стефчо. Това е красивия град Велико Търново. Крепостта Царевец долу, река Янтра или както я наричат в Търново, река Янтра. И точно тук ще снимаме днешния епизод. Президентът на Съединените американски... Извинявам се, на Русия. Напоследък я правя често тази грешка. И човек, който се оприличава все повече на Наталия Кобилкина след пластична операция, Владимир Путин, влезе в новините тази седмица покрай празника на славянската книжина и култура 24 май, като каза скандално, че славянската азбука била дошла при нас от македонските земи. Това разгневи много хора, защото разбирате, знаете, че Кирил и Методий са родени в днешна Гърция. Не. Но в Гърция никой не се ядосва, в България обаче всички почнаха да мрънкат и да мрънкат и така нататък. Някои казаха, че това било грешка на Путин. Тоест, това е политически коректният начин да каже, че е идиот. Той си мисли, че руснаците са построили пирамидите и че хомосексуализма е опасен и така нататък. Но други хора си мислят, че това е било направено нарочно. Например, Иван Бедров казва, че това може да бъде един любезен жест към националистите и Никола Груевски в Македония, които Путин и Русия официално подкрепят. Тоест Путин се опитва малко да размъти балканските води, защото в крайна сметка Македония, България за него това е от онази тъмна материя на туду листа след Крим. Но докато хората в България критикуват, всъщност никой не каза нищо много строго, даже някои направиха парадоксални неща, примерно господари на ефира решиха да дадат златен скункс на руския посланник в България. Това няма никаква логика. Това е все едно да дадеш златния скункс, предназначен за Слави Трифонов, на мистер Пропър. Да, и двамата са без коса и носят обици, обаче не са същия човек. И освен това, Боби Ваклинов, аз толкова го съжалявам това момче, наистина. Единствената разлика между едно бездомно, болно куче под мост и Боби Ваклинов е, че Боби Ваклинов е по-жалък и от глистите в газа на това куче. Сещате ли се за тези деца на Сердика, които просят пари за лечение на други деца, обаче после ги виждаш как отиват до Макдоналдса, отсеща и си купуват храна с тези пари? Ами, Боби Ваклинов има по-малко борави от тях. Но Путин не беше единствената новина, свързана с 24 май, защото също тогава в новините четохме за това, че издателска къща Жанет 45 публикува под игото на Шльокавица. И много хора бяха обидени. Аз единствено не мога да разбера какъв е смисъла. Ако това е предназначено за грамотните хора, то те със сигурност няма да си купят тая книга. Ако е предназначено за неграмотните, аз не мога да разбера по какъв начин това ми помага. Но, в крайна сметка, ако си мисля, че това е за пари и всеки от издателската къща ще си купи нова кола, това не е така. Те са казали, че за всяка закупена книга ще подарят две книги на български училища. А, но с парите спестени от маркетинг и реклама, ето с тези пари вече ще си купят коли. И освен това, колко училища са останали отворени в България? 150? Ще отидат на книжния пазар, ще купят няколко стари книги, ще ги раздадат и готова работа. Между другото, това е идея на Константин Тредафилов, който е бил на гости в шоуто и е много симпатично. Но че аз съм сигурен, че той е нямал лоши намерения и наистина му пожелавам да не се повлиява от тази критика. Все пак човека не е изгубил чак толкова много време да напише книгата на Шокавица. Колко време ти отнема да натиснеш Ctrl H, Find Ch, Replace with 4 и така още 29 пъти и книгата готова. И сякаш по този начин се пишат всички книги нещо време. Ето преди няколко дена излезе книгата на Инстант. Гледахме как едни опашки от деца пред книжарниците си купуват книгата. Аз не обвинявам децата, окей? Те са с неразвит мозък още, окей. Но родителите им, защо не им кажат, купете си нещо на Толкин, купете си на Айзак Асимов, купете си, ако щете, енциклопедия на венерическите заболявания. Пак ще бъде по-полезно от тази простотия на Инстант, чието лице сякаш винаги се опитва да се извини за прическата му. Така че, моето послание към вас е: четете много, не слушайте само това, което ви казват в Фейсбук или в телевизията и на други места. Сами решете кое е добро и не се повлиявайте толкова от това какво правят всички останали. Спомняте ли се, деца, тази прекрасна книга на Жул Верн, Пътешествие до центъра на Земята? Където един професор със своя асистент слизат в кратера на един стар вулкан в Исландия и стигат до центъра на Земята. Еми, оказва се, че тази книга би трябвало да започва не от Исландия, а от Перник. Защото в новините тази седмица се спомена за това как в Перник така наречените хора-кратици, и тук не става дума за
колегите на Цацаров, хора критици копаят нелегално под земята в Перник да търсят въглища. Защото всички знаем 21 век колко са ценни въглищата. Как иначе ще си запалиш печока, а? Лятото да си свариш малко бобец. Как ще си стартираш паровия локомотив да отидеш до София, мамо, София? Не може. Но какъв е проблема тук? Хората им се разрушават къщите, изникват им дупки в дворовете. Това става дума за квартал Рудничар в Перник. Една идея, ако мога да кажа, прекъснете си квартала на нещо по-неочевидно. Например, тук няма нищо за копар. Или those are not the въглища you're looking for. Или нещо супер отвратително такова. Жана Бергендорф, например. Но проблема тук е, че по закон да копаеш за въглища не е нелегално. Тоест има някаква заобиколка на закона. Но това е голям проблем, защото по тая причина скоро ще очакваме също хора паяци да ни крадат айфоните с паяжина, хора мравки да влизат в заведенията да ядат трохи и хора мухи бездаказано да ядат лайна. Това трябва да спре. Това се случва от много години, между другото, в Перник. Още 2015 година три семейства са били евакуирани, защото къщите им са се срутили и нито една от застрахователните компании не иска да застрахова тези домове. Нали знаете как работят застрахователните къщи? Те са малко като лотарията. Вземат ти парите, но шанса да ти дадат пари е един на милион. Кмета на Перник Иван Иванов казва, че средно между 3 и 5 хиляди лева на месец струва на общината да запълва само тези дупки. Това не е чак толкова много. По-скъпо е да си запълниш дупките в Сотиена. Но аз мисля, че тези хора наистина страдат и трябва да помислят по какъв начин могат да си избият парите. Може, например, да помислят да направят трета част на филма The Descent в Перник, където баба Пенка стои в хола и се гледа Хикимяната сутрин, изведнъж пропада под земята и трябва да се бие с тези хора картици. Следващата новина е от света на науката. Оказва се, че е възможно хората да са произлезли не от маймуни в Африка, а от маймуни от източна Европа, по-конкретно България или Гърция. Малко история, преди 12 милиона години в Европа е имало много маймуни. Тук е било маймунско царство. Но преди 10 милиона години климата се разваля и маймуните отиват на юг към Африка. Където преди 7 милиона години, поне така се е смятало, те се разделят на шимпанзета, горили и на първите първобитни хора. Сега обаче през 2012 година Николай Спасов от Националния исторически музей открива в България един зъб на първобитен човек, който е на 7 милиона години, по-стар от най-старите вкаменелости от Африка, с което той се опитва да докаже, че от тука стартира интелигентния живот. Сега, как е разбрал той, че този зъб е на интелигентна маймуна? Еми, защото го е намерил в каменелост на пица. Сега, трудно е да се повярва наистина, че в България е имало интелигентни маймуни, след като до ден днешен няма толкова много интелигентни хора. Тук математически е малко конфликт на ситуацията. Но въпреки това, в продължение на години, Николай Спасов заедно с Маделин Бьоме от университета в Тюбинген, Германия и Дейвид Бегун от университета в Торонто изследват този зъб, като се опитват да докажат, че той наистина е на маймуна от преди 7 милиона години, а не на дядото на Динко, например. Сега въпросът е, че това е един зъб и е прекалено малко доказателство, но през 1944 година в около Атина е намерен още един остатък, този път челюст от подобна маймуна, в която е била наречена Грекопитек. Това вече е безспорно доказателство, че първобитните маймуни са ходили в Гърция на море от България, защото тези мръсните маймуняци от Румъния са заемали Черноморието. Нали, те са отивали надолу. Сега въпросът е обаче къде са останалите части от черепа. Тук имаме един зъб, там имаме една челюст. Къде са останалите? Една теория твърди, че те може да са изпадали от черепа на Хан Крум, от който той е пил. Според друга теория, е възможно Хензел и Гретел да са дошли на екскурзия до морето, да са намерили черепа и по пътя обратно да са пускали. По един зъб, по една челюст, нали, те така са свикнали децата и преди да се върнат в Германия. Сега обаче знаем, че първият човек, който е измислил теорията за това, че хората са произлезли от Африка, е Дарвин, но неговите теории са базирани на наблюдения. Той е видял, че в Африка има много маймуни, ние сме най-близки до тях, съответно той е стигнал до този извод, че сме произлезли от Африка. Но ако използваме само наблюдения, ние трябва да стигнем до извода, че в България сме произлезли от прасета. Това, надявам се, не е така. И благодарение на точно на такива открития може да докажем по-конкретно откъде сме произлезли, но трябва за целта да се постараем ние, поне да сме отговорни и да си запазим зъбите за бъдещите поколения учени. Аз затова предлагам, ако на вас ви падне някой зъб,
просто го скриете, например, между зъбите на Кристиан Костов. Той хем ще може така по-лесно да яде, хем като му сложат картуната в музея на Евровизия, тя ще бъде запазена за бъдещите поколения. Wonder Woman. Фразата, която всеки един от нас търси в YouTube, когато сме на работа и нямаме достъп до Pornhub. И също филм, който излиза другата седмица по кината, още преди да е излязъл, създава много полемика и различни хора спорят из интернет за различни неща. Ето когато още беше ясно, че Гал Гадот ще бъде в главната роля, много върли фенове я критикуваха за това, че нямала достатъчно гърди. Само че аз направих проучване и трябва да ви кажа, че амазонките са си рязали даже едната гърда, за да има повече място за презрамката за меча им, така че тя има напълно достатъчно гърди. Ето вижте, това е една снимка на Гал Гадот. Това до нея е снимка на плоска дъска. Виждате ли разликата? Подобен цвят са, но са различни. Ето това е снимка на Гери Никол, а това е танцуващо момче от Африка. Виждате ли разликата? Аз не. Едно от нещата, за които се говореше, свързано с Wonder Woman тази седмица, беше това, че в Остин, Тексас, в едно кино, са решили да правят изцяло женски прожекции на филма. Т.е. само за жени и хора, които се идентифицират като жени, което накара много мъже да така протестират. Но имам лоша новина за вас, момчета. Ако вие сте мъж и протестирате срещу това, значи най-вероятно се квалифицирате за прожекцията. Освен това, кой ще отиде от нас, момчетата, на този филм? Трябва да сме или под 12 годишни, или да заведеш гаджето си на кино на Wonder Woman. И сега, ако има тези изцяло женски прожекции, момчетата отидат отделно и ще имаме повече време за нас да стоим да гледаме мачове. Сега второто нещо, за което хората говориха, беше това, че в ООН са избрали Wonder Woman за почетен посланник за правата на жените. И сега много жени започнаха да критикуват това решение, защото Wonder Woman била първо прекалено секси. Нали? Те искат почетния посланник да бъде някоя дебела, получернокожа, полуазиатка с розова коса. Нали? Аз предлагам още по-добър посланник, трябва да се вземе чудовището от то. Защото, но в паячета форма. Защото знаете, че женските паяци са по-големи и изяждат мъжките паяци. И също, защото то няма пол. Нали? Среден род. Другия вариант е, много хора казват, че проблема тук да избереш Wonder Woman за посланик е, че не може да ходи и да пътува из света и да се среща с хора. Ами вижте какво, ако искате да я разкарвате и да радвате хората, ми да бяхте взели една котка. Котката е идеалният символ на феминизма. Защото по цял ден си играе с косми и вътрешно се надява мъжкият собственик да умре. Още една новина имаше свързана с Wonder Woman тази седмица. Това беше, че писателя Грет Рука от DC Universal казва, че Wonder Woman била обратна. Защото тя живява цял живот на един остров с жени, на остров Темискира и така стана обратна. Ами вижте, ако това беше вярно, аз ще по тая логика всички момчета от технически университет ще са гейове. Нали? Така че нека да не критикуваме този филм, да отидем първо да го видим и тогава сами да преценим. Днеска решихме да питаме напълно произволни хора, защо са решили да живеят точно тук, в този красив Търновград. Извинете, господина. Фалендор, те бяха приятели с Боги и после скараха, те вече не са приятели с Боги. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. Господин, как се казвате? Кво? Вижте, там има сватба. Хората се натискат на сила да се съвкупляват. Пия само за удоволствие. Защо сте решили да живеете в този красив Търновград? Защото това е красив Велико Търновград. Благодаря ви. Това беше всичко от нас за тази седмица. Ако ви е харесало, моля, абонирайте се за канала ни за повече клипчета.